Здравейте, готини пичове! Излязохме на нощна разходка и познайте какво ще правим сега. Ще отваряме Ascended Heroes Tupac Blister, отново ще направим и пак батъл. Отварям го. О, шит, окей, сега Как разбирам. изпадна пака? То пак е твой. Мой ли е? Добре. Изпадна. Тъкмо ще я кажа, че просто разбирам как ти ги изпускаш вече. Просто падат. Така. Чейс картите, знаеш кои са. Генгар и Пикачу, Генгар и Драгонайт. Този между другото изключително лесно се отваря. Значи може да има нещо вътре. Този не е много лесно. Хоп, отвори се. Така. Енергията първа! Първа ти казах, първа. Код картата. Код карта. Студената карта, я махаме и го слагаме Не код пак. Ха! Чакай, че обратно. Добре, знаеш какво ще става, ако се падне Генгар? Ще подаде... Сайдък! Любимият ми покемон. Така, Брауни, стига си мърдал, моля ти се. Така, Ерин, това какво е? Фан Ротъм. Така. И масния Фан Ротъм. It's fucking Pikachu! It's Pikachu! It's Pikachu! Това го имаме. Пак е нещо. Хареси се за още.